Компанията Лукойл България е замесена в схема за износ на руски нефт в страни членки на Европейския съюз, въпреки международната забрана за търговия с руски петрол и продукти. Това се твърди в изследване на три неправителствени организации. Според тях, използвайки дерогацията за България или изключение от забраната, българската рафинерия е изнесла около 1 милиард евро в горива. Как е действала схемата според авторите на доклада? Илияна Шишкова разказва. Стойността на изнесените български горива и продукти е около 1 милиард евро, сочат данните на Българския център за изследване на демокрацията. Единият износ се случва на 8 август, излиза каргото от Росенец и пристига 15 дни по-късно в Роттердам, а другия кораб пътува март месец до Малта, оттам се прехвърля на бахамски кораб и пристига в Флорида. И в двата случая суровината за производството на горивата е руски нефт, защото над 90% от използвания в рафинерията в Бургас идва именно от Москва. Лукойл се възползва от пробойна в текста на дерогацията, който казва, че компанията може да изнася горива, произведени от руски петрол, когато се застрашава екологичната сигурност на региона. Анализът обхваща периода март-септември. Според изводите в него, дерогацията по никакъв начин не е спомогнала за намаляване цените на вътрешния пазар. Ако Лукойл беше реализирала по-големи количества у нас, бензина трябваше да струва с около 40 стотинки по-евтино за литър, изчисляват експертите. Оказва се, че кабинетът не е изненадан от изводите в доклада на неправителствените организации. Това, което трябва и може да се направи, е да се действа според законите, там където законите са безсилни, да бъдат съответно подобрени. Премиерът напомни, че дерогацията в България се скъсява до октомври следващата година с идеята за постепенно преминаване към неруски нефт. Така щяло да се гарантира, че суровина на пристанището има и рафинерията ще може да работи. Това, което е в правомощието на българското правителство и вече е направено, това е да се повишат значително данъците, които трябва да плаща Лукойл, за да може да намалят свръхпечалбите, които са цитирани в този материал. Докладът стигна и до пленарната зала. От трибуната Делян Добрев от ГЕРБ посочи, че от дерогацията печели само Путин, но не и българския потребител. Само за 6 месеца Лукойл и приходите, които събира от джоба на българския потребител, финансират групировката Вагнер за една година. Пред сайта Медиапул от Лукойл България коментира, че не става въпрос за износ на ембаргови продукти. От компанията посочват, че това са ниско октанов бензин и други продукти, които неминуемо се добиват при преработката на суровия нефт и за които няма пазар в Европейския съюз. Заводът обаче също не може да ги държи на склад и за това се изнасят. От рафинерията категорично отричат и твърденията, че българското дружество осигурява приходи, с които Москва финансира войната в Украйна. И още по темата, Европейската комисия ще разследва България, след като стана ясно, че Лукойл се възползва от вратички в санкциите на Европейския съюз, за да спечели 1 милиард евро. Това съобщи в четвъртък вечерта Политико. Обърнахме внимание на това и помолихме българите да дадат обяснение, заявил пред изданието виш представител на Европейската комисия, който към момента обаче е пожелал анонимност. А по тази тема, но и темата, която днес се поставя на дневен ред в парламента, ветото на президента Румен Радев над промени в енергийните закони, излизането на битовите потребители на свободния либерализиран пазар за електроенергия, ще си говорим заедно с моите гости. Виктор Минчев от Свободен енергиен пазар и Явор Куюмджиев, бивш заместник-министър на енергетиката. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Здравейте. Господин Куюмджиев, първо с вас да минем през темата, която обобщихме за нашите зрители. Тя доста се разрази като развитие и реакции през изминалия ден. Какво виждате на масата? Нарушение от страна на Лукойл, така както се твърди с този анализ, доклади на трите неправителствени организации и реакцията на Европейската комисия, макар и под анонимно с конкретно име, като заявление пред Политико. Застрашена ли е България от някакви санкции поради този въпрос? Не. Или има друг вариант, в който няма нарушаване на ембаргото за руския петрол? Аз не мога да кажа има ли нарушение, няма ли нарушение. На мен това всичкото ми звучи като един пиар с една крайна цел, собствениците на рафинерията. Собствениците на рафинерията да я продадат. Чии се тая? В смисъл на тези, които искат да я купат, вероятно. Защото това всичкото им прилича, една жена каза. Как тези хора са разбрали, че в открито море са претоварвали ни горива, пък. И всъщност всичко това абсолютно няма значение за крайните потребители. Аз пак си направих труда. Ето ги цените на дизел в страните от Европейския съюз
на 6 ноември. Колеги, България, ако може да... България е с втората най-ниска цена в Европа. Това... Къде е България? Зеленчкото е това. Зеленчкото накрая, което е. Жълтото. Жълтичко, окей. Аз съм малко далтонист. Добре. А червеното средната е средната цена за Европейския съюз. Средната цена в Европейския съюз е с около 45 стотинки по-висока, отколкото в България. Мен това ме интересува. Че българите плащат втория най-евтин дизел в Европа и третия най-евтин бензин. От там нататък всичко е, как да кажа, не ми е интересно. Защото, в крайна сметка, българските политици трябва да се грижат за добруването на българските граждани преди всичко. Сега, тези неправителствени организации си имат своите аргументи. Те са не случайни организации. Да, 1 милиард евро, отишли при Путин. Само, че това са празни приказки. Как са отишли при Путин? Нека да поразсъждаваме само за 2 секунди. Собственик на рафинерията в България е швейцарската компания Литаско. Да, собственик на швейцарската компания Литаско е Лукойл, ама не през директно, а през холандска компания. Тоест, някакви пари теоретично могат да отидат тук, през Швейцария, Холандия до Русия, след като съответно рафинерията е приключила финансовата година, платила си е данъците тук и тук и тогава стигне някакви пари. Как сметнаха, че от май до юли са минали 1 милиард евро? Ми, че те не могат да минат. Не е приключила финансовата година. Само да ви дам още един цитат конкретен на Мартин Владимиров, който гостува в Здравей България тази сутрин по темата. Разгледали сме, казва той, два типични случая за нарушение на ембаргото. Да, те са много повече. Видя. В анализа сме се спрели само на два. Единият товар, който разглеждаме, е директен износ за Холандия на мазут с високо наличие на сяра. Това са остатъчни продукти, които нямат особено предназначение в България, затова Лукойл ги изнася. Това твърдение на компанията е вярно, но дерогацията е написана така, че да може да се заобикаля, но това не означава, че нейният дух не е нарушен. Нямам коментар. Ако дух не дух, има закон, има правила. Ако се спазват законите, нарушение няма. Ако България е нарушила тази дерогация... България не е нарушила нищо. Ако някой е нарушил нещо, това е Лукойл България ЕАД. Какво следва? Нищо. Какво би последвало? Санкции за рафинерията, предполагам, за собственика. Нямам идея. Пак говоря много условно, ако. А ако не е нарушила, някой ще се извини ли? Това какво си... развитие ще претърпи, защото вие поставяте мога... няколко пъти ако. Но вие казвате ако, ли... ако са нарушили. Така се твърди в тези доклади. Въпросът е, това нека нещо да може ли да бъде проверено, кой трябва да се вземе със случая според вас? Разследващи органи. Тези хора, като имат такива данни, са направили подобен анализ, да сезират прокуратурата, българската, европейската, да се занимават, да разнищат, има ли такова претоварване, има ли такива нарушения и които са виновни да си понесат наказанието. Аз съм само за. Пак се връщам обаче. Това всичкото няма абсолютно никакво значение, защото цените в България са най-евтини. Сега, преди да затворим тази тема и да дам думата и на господин Минчев по повод ветото на президента и другата водеща тема, която се оформя днес по отношение на енергийната политика и политиката, която ковее Народното събрание, да чуем Делян Добрев, който коментира тази сутрин, отивайки на работа, стъпвайки в парламента, именно този казус. Да го чуем и ще коментираме като финал на този въпрос. Моя коментар е, че ние твърдим, че това се случва вече повече от една година. Че всички ползи от тази дерогация са за Лукойл и за режима на Путин. Че българският потребител плаща толкова без данъци и акциз. Плаща точно толкова, колкото плащат в останалите държави в Европейския съюз. Дори към миналата седмица имаше 12 държави в Европейския съюз, в които ако извадим ДДС и акциз, бензина беше по-евтин, включително в Германия. Така че аз се радвам, че комисията започва това разследване. Надявам се тази дерогация да падне по най-бързия възможен начин, защото вчера чухме, че премиерът Денков казва: о, видите ли, заобикаляли се санкциите по този начин. Ми ние това го обясняваме от май месец миналата година, от първия ден, в който Асен Василев отиде в Европейската комисия и се тръщна там и каза, че ще блокира всички санкции към Европейската комисия, ако те не дадат дерогация за България. Ние твърдим, че по този начин се заобикалят санкциите и резултатите са на лице. 3 милиарда долара. Санкциите ги заобикаля Лукойл с активната подкрепа на българското правителство. С активната подкрепа на премиера, сегашния,
миналогодишния премиер, както и финансовия министър. Помните, че Асен Василев без решение на Министерски съвет отиде и поиска дерогация. На нас някой обясни ли ни защо ни е необходима тази дерогация? Вие знаете ли, че в периода 20 и 21 година има цели месеци, в които Лукойл е преработвал само неруски нефт? Тоест опорката, че трябва нещо да се нагласи в рафинерията, така че тя да работи с неруски нефт, е една голяма опашата лъжа. Сега, господин Кумджев, виждате ли вие експертните аргументи извън политическите атаки, които те са факт? Да. Аз не съм съгласен с господин Добрев. Цената в България, пак казвам, е втората най-ниска в целия Европейски съюз. А може ли да е по-ниска? Нека да видим, когато дойде новия собственик, как ще направи с цената слевче по-ниска. А вие вярвате ли в това, че Лукойл се продава наистина? Не. Защото и това беше оспорено, когато излезе като информация. Аз не вярвам, че се продава към момента, но натиска да бъде продаден огромен. И пак ще се повторя, съм го казвал и друг път, имаме светлия пример на това, какво се случи в Италия. Подложен на същия натиск, същата компания беше принудена да си продаде рафинерията, която е втората, най-голяма в Европа. Интересното е, че при този начин се загуби тотално собственика, защото новият собственик на тази рафинерия е кипърска офшорка. Всъщност, теоретично може пак Лукойл да стои за нея. Не знаем. Добре, имаме много въпроси. Така, те са към, може би, разследващите органи, които да се зароват в тези, този доклад казвам, на трите неправителствени организации. Нека да докажат, че са взимали повече. Нека да докажат, че са нарушали санкциите и виновните си понесат наказанието. За трети път казвам. Най-важното е, че цените в България са най-ниски в Европа. Но аргументът тук на част от мнозинството в парламента е, че могат да бъдат по-ниски, че българския... Това е силно съмнително. Гражданин всъщност може да... Силно съмнително. Да има по-добри условия. Вижте, дори още един емпиричен пример. В Румъния Лукойл притежава също рафинерия, която обработва румънски нефт в край Пловдив. Цените са подобни. Даже малко по-високи, отколкото българските. Добре, затваряме тази тема, за да присъединим към разговора ни вече и господин Минчев. Още веднъж добре дошли. Благодаря ви, че така изчакахте, за да минем по тази тема с господин Куюмджиев. Парламентът обсъжда президентското вето днес върху либерализацията на пазара на ток. Да започнем от начало. Как ви звучат мотивите на президента и да обясним всъщност на хората, има ли рискове за това, те като битови потребители, всички нас всъщност, всички ние сме битови потребители, да излезем на свободния пазар. Президента като цяло, има едни утвърдени вярвания, които постоянно ги защитава и той вярва, че Русия ще спечели войната, че това ще ни афектира енергийно и че цените на цялата енергия ще се дигнат. Това е неговата презумпция и всички негови действия в енергийните политики, които се опитва да следва, някакси следват от това нещо. Същевременно пък постоянно се случва така, че и пазара, и въобще международната ситуация постоянно го оборват. И ако човек предчете неговите мотиви за ветото, което е поставил, той започва с така. Аз допускам, че в бъдеще ще се дига цената. Цялата пазарна логика твърди, нали, че с отпускането на тези пазарни механизми, които имаме и всъщност либерализацията, ще въведеме конкуренция и цените ще се очаква плавно, леко, постепенно да спадат за напред. Да обясним какво означава това. Излиза битовия потребител на свободния пазар и какво може да избира от кого да си купува електроенергия, да си съобразява цената и може ли да съобразява срока на сключения договор? До онзи ден КЕВР като орган сядаше веднъж в годината и мислеше битовия потребител откъде ще си купи ток. И командно казваше битовия потребител откъде ще си купи ток. Тази либерализация, за която говорим, най-после ни дава свободата сами да избираме откъде да си купиме ток. Заради което всеки има възможност да предпочете дали иска ток от АЕЦ, дали иска ток от ТЕЦ, дали иска ток от ВЕИ-та. И това ще ни бъде абсолютно
на нас право, както по същия начин, както си избираме доматите. При положение, че ние имаме възможността да си избираме откъде и кой да ни доставя тока във всеки един момент и да си сменяме доставчика на ток по същия начин, както си сменяме доставчика на интернет, телевизия, доставчика на интернет или телевизия или нещо подобно, се предполага, че всеки един може да си вземе оптималното решение, за да си оптимизира ток. Но от големите драми на тази либерализация е, че имаше един много сложен механизъм, в който номинално парите от въглеродните квоти, ние ги прекарвахме през НЕК и ги вкарвахме после в Марица Изток 2, командно, през КЕВР, за да се субсидира не явно, де-факто производството на ток от Марица Изток 2. Голямата драма е, че всъщност тази неявна субсидия и всичките неефикасности на нея, де-факто ще отпадне и Марица Изток 2, ще трябва да работи на конкурентни условия. Да затвори. Тя няма да затвори. Ние просто няма да я държиме на постоянна работа, а ще бъде пикова електроцентрала. Добре, господин Минчев, искаше част от тези неща, които казва господин Минчев, не са верни и няма как да се случат. Първо, отварянето на либерализация на пазара и либерализацията не означава, че аз, вие може да отидете да си купите ток от АЕЦ. Няма как да стане. Това, което ще се случи, е, че ние ще си изберем търговци, които ще трябва да пазаруват на свободния пазар. Свободния пазар се регулира от енергийната борса, на която всички производители предлагат, всички купувачи купуват. Тоест, купуваме си ток от човек, компания, която е купила ток преди това от АЕЦ Козлодуй. Не може да купи само от АЕЦ Козлодуй. Няма как да стане. Когато отидем на пазара и си купуваме домати... И това няма дори общо с доматите, господин Минчев. Това е енергетика и закона за енергетиката. Схема... Категорично казва, че всички производители трябва задължително да си предлагат електроенергията на борсата. Само дето там има преференциални търгове и човек може да си избира, т.е. търговеца, който е на борсата, може да избира доставчика дали е Марица Изток 2, дали е АЕЦ, дали е който иде. Не говорим за ден напред, говорим за търговите. Няма преференциални, има сегмент двустранни договори, където теоретично търговеца може да се отговори с АЕЦ да постигне по-ниска цена. Господа, аз ви слушам. Защо АЕЦ да го прави? Аз искам обаче нещо искам да го обясним разбираемо за хората, защото нито аз съм енергиен експерт, нито голяма част от моите зрители съвсем просто ще опитам да ви го обясня. Да. Сегашната регулирана цена е 14,6 стотинки за киловатт-час. Ето я цената днешната. 148 евро за мегаватт-час, което означава примерно 280 лева, 28 стотинки. Два пъти повече. Това е днешната цена. Когато излезем на свободния пазар, няма кой да ни продаде по-евтино от тази цена. Не е вярно. Половината от електроенергията в текущия пазар е де-факто резервирана за този... битовия пазар. В момента, в който се либерализира, само освен, че ще се дигне търсенето, ще се дигне и предлагането. Марица Изток 2 също ще си предлага вече на 100% електроенергията на пазар. Така, и не само. На 300 лева, която не продававаме, тя ще отпадне. Изобщо не е вярно това, което се говори. И фактите... Очевидно имате два прочита, две гледни точки за нещата. И двамата сте експерти в областта. Ясно, имаме две гледни точки. Въпросът е в друго. Аз емпирично ще ви го кажа. Когато излязаха всички страни от Европейския съюз са на свободния пазар, битовите потребители от години. Когато излязаха на ЕМИ, цената е три пъти по-висока. Каква е? Има ли връзка? Единственото спасение за гражданите е за така наречения закон или правила за определяне на енергийно бедните, в които да се измисли как на тези, които не могат да си позволят бъдещите цени, да им се помага. Това е. Цените ще станат минимум двойно по-високи в момента на либерализация. Господин Минчев, вярно ли е това? Разбира се, че не. Факт е, че в момента цените на едро да по-дългосрочни договори на свободния пазар, т.е. говорим не през борсата на договорни условия, като информация, която имам от хората, които търгуват помежду си, а като цяло цените падат лека по лека с очакването на либерализацията на пазара. Всъщност, либерализирането на пазара не е ли основният аргумент точно в цената, която се предоставя на битовия потребител? Тоест, битовия потребител да може да си избере по-ниска цена
отколкото ако сме в сегашното положение. Няма как да стане. Защо да не стане? Когато има кой да предложи по-ниска цена, ти ще отидеш при този, който ти предлага така по-ниска цена. Тези няколко компании, които в началото ще тръгнат приемно 20 компании, да събират битови клиенти, ще им предлагат какво ли не. Услуга 4 в 1. Телефон, телевизия, интернет, ток. Или някакви други маркетингови трикове ще използват. Аз съм го виждал в други държави, господин Минчев, няколко пъти. И винаги свърша по един и същи начин. От 20 компании, които стартират, накрая остават 2-3, които те имат единствената цел да печелят. Те да отидат приятелите да си подпишат дългогодишен договор, да взимат по-евтино от пазарната цена. Ай, защо да го прави? Когато той може, що да продава на търговеца на 100 лева, като може да продава на борсата на 200. Никаква логика няма. Такъв ли е опита на другите държави? Наистина ли това се случва масово в Европейския съюз? Няма такова нещо. Добре. Защото има разлика между това, което наричаме пазар ден напред и, как да кажа, текущата цена и това, което е дългосрочни договори. Това, което се забелязва е, хората на свободните пазари сключват дългосрочни договори за години напред. Има множество схеми, които обвързват производството на ВЕИ-та заедно с флуктуациите на пазара, заедно с някакъв енергия микс, което е всъщност ролята на търговците на ток. И когато се правят дългосрочни договори, тогава вече тези флуктуации, тази волатилност на цената, която се случва, реално се на борсата, реално се осреднява и общата цена пада. Факт е, че в момента колегата, нали, показва цените, които са днеска на борсата на 140 и там колко 8 беше и 8 евро. Но само да ви припомня, че до няколко седмици имаше нулеви цени на борсата. Защо не говорим за това, че тогава имаше нулеви цени? И ако вземем цените от отделните часове събота и неделя и цените в петък 10 ноември, когато е 148 евро, и направиме обща осреднена цена за месец и напред, тогава сметката всъщност се връзва. Никой доставчик на ток няма да ви подпише договор ден за ден. Или всъщност... Точно обратното, в момента в държавите, които най-отдавна въведаха пълна либерализация за битовите клиенти, принуждават хората да подписват договори за 15 минути на потребление, защото те са въвели вече електромери, които могат да отчитате на 15 минути потреблението и вие като потребител получавате крива, т.е. вие плащате кривата. Плащате, ако примерно, в събота от 9 до 10 сутринта е нулева цена, не плащате нищо. Но когато е петък вечерта, между 10 и 11, цената е 500 лева, си плащате 500 лева за този час. Това е тенденцията в Европа. На мен ми звучи доста фрапантно, да ви кажа честно. Не си го представям за определен час ще платя 500 лева, а за друг ще платя 0. И сметката ми на края на месеца... Наистина има хора, за които това им е по-изгодно. Ако си завод или нещо, активно си управляваш енергията и можеш да лавираш. Един домашен потребител... За битовите потребители тая ситуация, е важно да кажем. В България просто няма да се случи. Ще стане, защото в други държави нямаше как да се случи, но се случи. Тенденцията, идеята на тази политика на търговците на ток е да накарат хората да пестат. В смисъл да не потребяват в върховите часове, защото им е много скъпо. Аз друго обаче, господин Куемджиев, се чудя, защото тази тема и този въпрос и тези промени в закона за енергетиката са си влязоха в чисто политическия дискурс и дискусия като цяло. И тук в някаква степен има едно и плашане на хората от страна на политиците, видите ли какво ще се случи. И тук се замислям аз след всичко, което си разменихте като реплики в студиото, ма толкова е толкова лошо и толкова неизгодно, защо държавите в Европейския съюз прибягват към тази мярка? Защото пазара е над всичко и тенденцията, идеята на тази... То между другото, това върви от 30 години. То няма как да не се случи тук, но и също какво се случи там преди време. Идеята е, че след много години, когато имаме много... слънчеви централи, вятърни централи, когато батериите са се развили и са станали много евтини и сме построили еди колко си атомни централи, цената на електроенергията ще спадне драстично, тогава това няма да има никакво значение. Другата идея на въвеждането на този пазар е тецовете да отпаднат по икономически причини. Защото няма как един тец, чиято себестойност на производство е 300-320 лева за мегават час, да продава на 280. Когато обаче тецове отпаднат, се получава преди да ги има
АЕЦ-овете и батериите, ще получи един преходен период от 10-20 години, в който цените ще бъдат доста високи. Аз мисля, че този преходен период даже е към края си в момента. В момента ВЕИ-тата и батериите са достатъчно навлезли и са евтини и икономически рентабилни. Факт е, че дори в България всеки се опитва да си сложи два соларни панела на покрива и да започне да се захранва сам. Факт е, и на хората им излиза. Аз лично имам приема един приятел, който е в апартамент. Той даже не е в къща и си сложи соларните панели на външната страна на балкона му. Професорно, колко често е тази практика все още? Просто съм потресен, когато говоря такива неща. Ето ви ги данните, моментните данни, какво се случва в България. В момента 29, 36, 40% от електроенергията в момента се произвежда от ТЕЦ-ове. Няма друга енергия в момента. Не можем да сравняваме моментни данни с средно претеглени данни за дълго положение. Да, в момента какви средно претеглени данни? Де се зачита, господин Минчев? Деня е облачен, вчера беше слънчев. 26% в момента са в ЕПС. Средната сметка, която я сметнаме между днешния облачен ден и вчерашния слънчев и най-накрая сметката излиза. Излиза по-ето. Между 10 и 11 вечерта колко слънце има, за да захрани системата? Включваме Ми-2 и покрива тази дупка. Какво това е работата. Какво включваме? Ми-2 и покрива тази дупка. Това е работата на Ми-2. Кой плаща цената? Как поддържате? На пазарна цена. Как поддържате ТЕЦ? Знаете ли как работи ТЕЦ? Вие влизали ли сте в ТЕЦ? Много добре знам. Знаете, влизали ли сте в ТЕЦ? Как се пали ТЕЦ и как се поддържа така, че да вдигне мощността? Ще ви изненадам, но такова ми е образованието. Много добре знам. Добре, как се пали ТЕЦ? Колко време заема, за да запалиш един ТЕЦ и той през деня не работи, в 10 часа завърташ копчето, той тръгва. Не става така. За да работи един ТЕЦ, той трябва да работи поне на 30% на празно. И какво казвате? По-добре се останем сега, както се намираме в тази ситуация, да не излизаме на свободния пазар. Нищо не може да направим. Това е неминуемо. Това ще се случи. И едни милиарди да ги наливаме в Ми-2 през неявни данъци. Супер, страхотно. Няма такова нещо и нямаме избор, ако искаме да имаме ток. Ние ток ще имаме и ние ток имаме. И ние сме много обезпечени в мощности. Тая теория, че ще оставим без ток, е тотално невярна. Аз Козлодой не произвежда ли достатъчно, че даже да изнася? Не. Ние продължаваме да изнасяме и ще изнасяме. Няма как да изнасяме в бъдеще, когато затворим... Виждам, повадите пак телефона за данни и ви казвам, че приключваме. Просто понеже наистина понякога се изненадвам какви неверни неща. Господин Минчев, вашите финални думи по отношение на преминаването на свободния пазар, за което си говорим през последните минути, обаче аз пак задам въпроса, като е толкова зле положението с преминаването на свободния пазар, защо го правят всички останали държави? И толкова ли са недоволни наистина? Явно всъщност им излиза сметката, щом като го правят. Аз се направих труда, между другото, бях се подготвил да пиша един доклад, така направих си труда изведа, че от 87 година, когато започва този процес на плавно преход към пазар на енергетиката, средната цена в Европейския съюз е била 2 евроцента за киловатт-час. И каква била покупателната цена? В момента средната цена е над 40 евроцента. Това е. Ние гоним 40%. Това не са реални измерения, при положение, че не отчитат такива сравнения де-факто инфлацията. Данните за внос и износ в момента. В момента внасяме 1000 мегавата от Румъния. Това са моментните данни сега. А защо ги внасяме? Защото ние по-евтино от румънците, които имат много ЕВ-ите. Ние в момента внасяме... Изнасяме 1000 мегавата за съседните държави. И това е нормално. И трябва да го разбереме, че дори нещо да не ни излиза и на нашата борса да ни е скъпо, ние сме достатъчно свързани да можем да си вземем енергия от свободни. Въпросът не е само в цени, въпросът е в наличие. Когато затворят ТЕЦ-овете, няма ли достатъчно електроенергия, която се произвежда в България? Пълни, ако махнем на страна ТЕЦ-овете. Пълни сме. Глупости. Добре. Господа. Дайте цифри. 7,5 мегавата е доказано инсталирана мощност, която може да бъде активирана. Да, така е. Това е вярно. Средното потребление е между 2000 и 5000 мегавата в нормален ден. Ето, вие го казахте. Така, когато обаче имаш студен ден и много топъл ден, както стана 2009-та зимата и стигнахме 7500. Не беше само 2009-та, но при всички положения... 2009-та беше най-фрапанто, защото тогава се може... При всички положения доказахме и нашата електроенергийна система доказа тогава, че имаме достатъчно капацитет да ни осигури. Когато има тецове, как няма тецове... Ние построихме множество мощности от тогава.
фетове. Добре, господа. През нощта слънцето свети. С широка усмивка ви изпращам от студиото, защото времето ни приключи. Я виждам, че всъщност този разговор може да продължи доста дълго време. Затова ще ви поканим отново след равносметката в парламента. Хубаво, че се разделяте и вие с подадена ръка. Разбирате то. Не знам дали ще се убедите един друг в своята позиция, но се надявам следващия път, като дойдете, да видим. Благодаря ви. Уважаеми зрители, днес ще проследим, разбира се, същата дискусия в парламента. Ще бъде любопитно как политическите формации ще се разделят по нея в контекста на президентското вето върху либерализацията на пазара на ток. Сега обаче спираме за секунда с тази тема.